Всеки бърза, виждате колко е натоварено тук движението. И има шофьори, които, да ви кажа, направо те са внимателни, спазват правилника за движение и за скорост, но има някои просто бързат, не знам по каква причина, докъде ще стигне като бърза. И важното е така, страдаме ние, потърпевши сме ние, гражданите.